Здравейте, аз съм Вероника от Зелена София ферма, Green Sofia Farm, и днес местим кокошките, които отгледахме от яйца и от пиленца в новият им курник. Ето, вече сме сложили в къщата на котката две кокошки, които сега отиват в новата къща. Ето, това е новият курник на кокошките. И сега ще ги пуснем. Добре дошли в новият ви дом. Те не искат сега да излезнат. Ето, това е петле. Мисля даже, че това са два петела. Добре дошли! След малко идват и другите.